От 20 до 29 юли в Асеновград гостува световно известният създател на системата Сварга и вице-президент на Федерацията по армейски ръкопашен бой, дългогодишен инструктор по оцеляване и бойни приложни техники на руските части със специално значение, носител на държавни и военни отличия, потомствен оренбургски казак Сергей Полунин. Системата Сварга е комплект от много направления, казва той. В основата й са елементи от руския ръкопашен бой, но също така има и оздравителен и психологически аспект. За тази година той представя в България своята система за трети път. Преди месеци е гостувал в София и Пловдив. Сварга, обяснява той, може да се каже, че е силата на небесния път. Колко последователи има днес Сварга, попитахме създателя ти. Трудно посчитать, потому что... Трудно е да се каже, тъй като семинари и занятия се провеждат в градовете в Русия, Беларус, Германия, Австрия, Испания, Украйна, Молдова и други. От Съединените щати идваха хора за индивидуални занятия в Испания. Системата има много последователи, пишат ми от всички краища на света, казва Полунин. Всички славянски народи, които са се докоснали до нея, я приемат много добре и в Полша, и в Чехия, и в Молдова. Всички славянски страни. Проведохме семинари в Турция. Турците също приеха системата много добре. Какви хора се записват в семинарите ви? Принимают участие все. Идват всякакви хора, такива, които искат да развият съзнанието си, които искат да развиват способността си да съхраняват първоначалния, изначалния образ на Бог. Всеки, който търси духовното, идвайки при нас, го намира. На семинари идват и такива, които търсят възможности да взаимодействат с други хора за управление, както и такива, които го правят за здраве. Те също идват. Ние се стараем да бъдем комплексни, полезни за всички. Системата за самоотбрана е построена на нашите естествени, безусловни рефлекси и движения, подражателни, които притежава абсолютно всеки човек. Те са изначално заложени от всеки от нас и започват да се променят след 6-та година от развитието на човека. Ние изучавахме тези първоначални естествени движения на децата, как работят съзнанието им, психологията им и всичко това е обединено в нашата система. Когато човек се движи по принципите на златното сечение, неговите движения са в пълен синхрон и той е защитен изначално. Тоест, децата са изначално защитени. Има такава руска поговорка. Нищо, което е естествено, не е лошо. Или с други думи, във всичко естествено присъства Бог, а щом присъства Бог, то човек е изначално защитен. В тази система основното в тренировките са дихателните техники, работата с съзнание и подсъзнание, взаимодействието с съзнанието на противника, контролирането на напрежението, казва Полунин и дава пример. Когато човек нанася удар към вас и се цели в главата, смята, че този удар отива в главата. Ако в този момент вие насочите вашето съзнание към друга част на тялото, например към петата, то ударът ще отиде натам. Съзнанията взаимодействат, казва той. Неколкодневното обучение, което се провежда в Асеновград, местността Света Марина, зад бензиностанцията на пътя за Бачково, е отворено за всеки, казват организаторите, но най-вече за тези, които се интересуват от възстановяване на естествените движения и реакции на тялото и превръщането им в безусловни рефлекси. Тези, които се интересуват от оздравителни и лечителски практики, бойни изкуства и приложни техники за оцеляване. Също така, принципи на работата с оръжие и самозащита с подръчни предмети. Важно е да се знае, казват още организаторите, че всеки сам преценява до каква степен ще участва в физическата част на семинара. Всеки, който желае да се включи, може да потърси информация и връзка с организаторите в социалната мрежа или на място, там където се провежда то, местността Света Марина, зад бензиностанцията посока Бачково.